как ще се отрази на пазарите бюджетната криза в Съединените щати и какви са рисковете пред икономиката след блокирането на работата на правителството? Отговорите ще търсим с анализатора от финансовия сайт на Българското национално радио Явор Римски. Здравейте, добре дошли. Защо се стигна до тук и какво предстои? Индикации, че ще има така частично блокиране на работата на американското правителство, имаше още от началото на есента, от началото на септември, тъй като споровете между републиканците, които имат мнозинство в Конгреса, и демократите, които имат пък мнозинство в Сената, бяха ясно очертани. От една страна републиканците заложиха на карта работата на правителството, при положение, че Обама се опита да отмени или оттегли този така прословут Обама Кер, да, за социалното осигуряване, в който милиони американци, аз бих казал милиони търти, които не работят в Америка в момента, ще получат на равно основание здравна помощ, да, както хората, които си плащат цял живот данъци. Барак Обама, това е една политика, за която гласуваха американците на последните избори. Това беше приоритет в неговата програма. Да, но точно за това не гласуваха за него. Просто гласуваха за Обама, ако се върнем една година, две назад, просто защото нямаше добра алтернатива от страна на републиканците. Не, че той толкова добре се справи с първия си мандат, който, да не говорим, но загуби влиянието на външната политика на Америка в световен мащаб. Никакви реформи в страната, разчитайки само на политиката на Бен Бернанки и на Федералния резерв да се справят с кризата. Но това е друга тема. Пазарите... защото до момента наблюдавахме много внимателно какво ще дойде като сигнал от заседанието на ФЕД. Това беше дългоочаквана новина, да, месеци наред. И някак си на заден план остана дебата за бюджета, очакваната развръзка, да, това разминаване, и много по-важният дебат за тавана на дълга, който те първа предстои. Да, действително, така акцент преди две седмици беше заседанието на Федералния резерв. Не се обръща много внимание на дебата за бюджета, тъй като може да се каже, че пазарите почти бяха отработили варианта за няколко дневно спиране на работата на основните държавни институции. Виждаме, че няма голямо отражение, дори напротив. Да не забравяме, че предишните десетина дена, преди вчерашното първо прекратяване на работа на правителството американското от 17 години насам, фондовите борси реагираха с понижение именно поради тези очаквания, така че вчерашното дори възходящо движение на Уолл Стрит може да се възприеме като така изпълняване на пореден път на догмата в финансовите пазари: продавай при слухове, купувай при факти. Продавай при слухове, че ще бъде блокирана американското правителство. Спекулантите ще спечелят вероятно, да, от тази ситуация. Но търговията е доста предпазлива, тъй като, да, действително, дали правителството, основни правителствени институти ще затворят за една седмица, за няколко седмици, дори за месец, не е от такова съществено значение, както въпрос с дали ще бъде повишен тавана на американския дълг към средата на октомври, тъй като вече тогава при неспособност между републиканци и демократи да постигнат подобно споразумение. Всъщност на няколко пъти в последния момент се стига до някакво отлагане всъщност. Да, типичен пример август месец 2011 година, когато беше предишното повишение на тавана на дълга. То стана в последния час, в 12 без 5, така, но след това, въпреки че беше повишен тавана на дълга, рейтинговата агенция Standard & Poor's намали за пръв път кредитния рейтинг от 3А на американците, на американския дълг. Подобно напрежение се очаква и през следващите няколко седмици, така че това спиране, дали хората ще могат да посетят статуята на свободата и дали ще се снимат, да, дали ще се снимат с мечка гризли в Йелстоун парка, не е толкова значение за финансовите пазари и за инвеститорите, Fitch, по-голям ще е проблема за дълга. Дадоха уверение, че няма да променят рейтинга на Съединените щати. Да, и вчера заявиха, че нямат, но също както и мнозинството останали рейтингови агенции, както и 99, да не кажа, 109% от участите на финансовите пазари от големите инвеститори не очакват републиканците и демократите битката да се разгори до такава степен, че да не се стигне до компромис за дълга. Вчерашно проучване на агенция Reuters показва, че от 51 запитани водещи икономисти, 40 смятат, че виждат едва 10%, даже по-малко 10% риск, вероятност дългът да бъде надминат преди да се стигне до повишение на този дългов таван. Но това, дори да се стигне до някакво решение, компромис, но това пак ще бъде отлагане, така ли? Или... отлагане до толкова, че действително в бюджет 2014 ще трябва да залегнат много сериозни рестриктивни мерки за свиване на дефицита. Сега все пак чисто сърдечно мога да, така да
призная, че от 2011 година, когато станаха първите така по-сериозни катаклизми с повишението на американския таван на дълга, американският дефицит бюджетен съществено започва да се понижава. Не може да се отрече това нещо, но не и с такова достатъчно темпо, че да се спре това трупане на нов дълг в щатите. Естествено, за това ограничаване на покачването на дълга трябва да доведе и силна икономическа експанзия, която, за съжаление, дори и в щатите не е факт. Растеж от 2-2,5% няма да е достатъчен за устойчиво стабилизиране и после устойчиво понижение на американския дълг. Има позитивни сигнали, но като че ли действително темповете не са тези, които се очакват. Може би това е обяснение за решението на Федералния резерв. Да, да не приложи тази промяна в политиката. Да, изненадата, която в кавички, която така отчетаха финансовите пазари, след като Федералния резерв реши да запази месечните покупки на американски облигации за 85 милиарда долара през на 18 септември. Действително, в крайна сметка не се оказа изненада, тъй като явно Бернанки и компания доста по-добре преценяват вътрешно-политическата обстановка в щатите и сблъсъка между републиканците и демократите. Лошото в този случай с решаването на проблема на дълга е, че точно това съвпадна и с гласуването на бюджета за следващата година и с прекравременното прекратяване на работа на американското правителство или поне на незначителни сектори от държавната администрация. Тъй като тази битка в момента, която се разгаря около бюджета, само след 4-5 дена ще трябва да мине и на фронта на дълга. Снощи представителя на републиканците, които са с малцинство в Сената, Митч МакКонел, каза, че ще се опитат да разделят двете битки, да се гледа отделно на бюджетната и дълговата, но и самият той призна, че в момента е такова голямо напрежението между основните политически партии в щатите, че физически това няма как да стане. Казахте обаче, вероятно ще се стигне до някакъв компромисен вариант и най-вероятно ще трябва да се предприемат серия от мерки за ограничаване на дефицита, за реформи. Какви да може да бъдат те? Серията мерки ще включват предимно драстично ограничаване на държавните разходи. Действително има през последните 1-2 години тенденция за такова намаляване, но това орязване ще трябва да бъде по-голямо. А сега с този нов закон за здравеопазването, в който държавата ще трябва да поеме здравеопазването на хора, които може и през живота си никога не са работили, не знам как ще се впише с именно това затягане на колана и по-голяма фискална така, дисциплина. Така, но законът действа да е реално от вчера. Да, законът започва да действа, естествено с първи проблеми в сайта healthcare.org, който стартира и където хората трябва да се регистрират за осигуряване и за здравна помощ, блокира. Само в Нью-Йорк над 2,5 милиона посетители. Да не е бил хакнат случайно. Не, 2,5 милиона посетители в Нью-Йорк само за един час от старта на сайта са опитали да влязат. Естествено, това няма как да бъде поето. В Калифорния, щата, който е пък с най-голямо население, съобщава, че за секунда има по 16 000 кликвания в сайта. Тоест има огромен интерес към програмата. Така че за сега така сериозния блокаж може пък да даде коз в ръцете на републиканците за така исканото от тях поне отлагане влизането в сила на закона, но той де-факто вече е в сила, така че не знам как ще се стигне до някакво споразумение. Отново нещата ще се въртат около този закон, но аз все пак смятам, че ще се стигне до някакъв компромис, поне що се отнася за тавана на дълга и за така временния закон за финансиране на правителството. Не трябва да забравяме, че това не е прецедент с спирането на работата на правителството. 1976 година насам, като само през периода 1986-96, 7 пъти е влизала тази процедура в сила. Инвеститорите следят тези исторически данни, тъй като през тези 7 пъти през посочените 86-96 година спиране, временно функциониране на администрацията в щатите, е било последвано след това от силно възходящо движение на пазара на акции. Да, нещо, за което си говорихме с колега Иванович. Така че те в момента гледат с леко така пренебрежение. Аз бих казал доста смело, уповавайки се надежда, че до една седмица ще стигне до решение за дълга. Последния път 21 дни е продължил този период, в който американското правителство реално било блокирано. 21 декември 95. Доста пари обаче ще струва тези 21 дена плюс още 5 в 95-та година ноември, тогава на два пъти просто се
принуди правителството да излезе в почивка принудителна, коства, да, 1,4 милиарда към наши, към усъвременени долари вече с инфлацията, около 2 милиарда. Така че сумата не е много голяма. Различните прогнози на анализаторите варират от 0,1 до 0,3% от негативно влияние върху брутния вътрешен продукт, ако една седмица продължи протеста, спирането на работата. Вече по-сериозно ще, ако продължи няколко седмици или месец и съвпадне с проблемите с дълга. Все пак бих казал, че може би разковничето е в пропукване на желята дисциплина в Републиканската партия. Погледна сутринта проучване. Да, по последно проучване 25-26% от американците обвиняват директно републиканците за това спиране работа на американска администрация. Едва 15-20% демократите, но пък большинството между 45-50% смята, че и двете партии са виновни. Така че от тази гледна точка републиканците също трупат актив, защото в крайна сметка правителството е на демократите, президентът е на демократ, а най-важното, да, е именно, че тази битка не е толкова по икономически съображения, колкото по чисто политически, защото 2014 година има междинни избори за Сената, където републиканците, може би от десетилетия, не са имали мнозинство и се опитват този път да вземат мнозинство. Но по последна информация от самата републиканска партия, тя разполага с 232 места в Конгреса, долната камера, където има мнозинство и фактически Конгресът се бори с Обама и с Сената, който е с мнозинство на демократите. Около 100 от умерените републиканци са намекнали, че биха гласували безусловно, ако се наложи и стане напечено положението, приемането на бюджета. Америка няма да фалира. Ще се стигне до компромис. Ясно, да, но винаги има отцепници. Ние няма за какво се очудваме, че и при нас парламента горе-долу в момента е на такава патова ситуация, разчитайки на някакви гласове, за да може да работи. Така че нещата не са по-различни. Въпрос е проблема с дълга. Ако се стигне, просто никой не иска да си мисли, че може да говорим за надвишаване. Защото какви са вариантите при един такъв сценарий? Вариантите на 17 октомври, ако приемеме, както вчера финансовия министър Джейкъб Лю отново посочи, че това ще е крайната дата, в която финансовото министерство ще разполага с някаква кешова наличност в рамките на около 30 милиарда долара, а за следващите няколко дена ще му трябва около 60 милиарда долара за обслужване на различни плащания и на падежи на дълг. Де-факто от 17-ти вариантите са два: или пълен фалит, пълна неплатежоспособност да обявят щатите по обслужване на своите задължения, т.е. на своите облигации, или частичен фалит, което значи приоритетно с малкото средства, които постъпват, да бъдат обслужвани някои кредитори, а други да чакат на опашка, което и в двата случая, финансовия министър посочи, че и в двата случая за него това ще означава изпадане на щатите в неплатежоспособност, което автоматично ще доведе до, може би, до рецесия в икономическа в щатите, шокова вълна, която ще залее всичките глобалните финансови пазари. Най-странното, че от това нещо може да се възползва американския долар, тъй като той е основна валута и просто най-сигурно убежище при такива кризи. Това ще доведе до нова вълна отлив от развиващите се пазари на капитали, които разчитаха до сега единствено на евтините долари, които Федералния резерв всеки месец печатеше. Така че нещата могат да вземат неизмерими последици да има. До сега щатите не са изпадали в фалит, въпреки че аз проверих специално и се оказа, че през 1979 година е имало краткосрочно, така начин, технически фалит на щатите по краткосрочни облигации, но само в рамките на 122 милиона долара облигации, което е нищожно. Със сигурност един сценарий, който никой не си пожелава. Да, да. И заради това в момента не е оценяван. Но аз лично смятам, че с наближаване на тази крайна дата финансовите пазари ще започват вече да отчитат риска. Дали ще бъде вдигнат дълга. И каква ще е реакцията им за това да приключи? Аз лично смятам да има малко по-сериозни трусове, по-сериозни спадове и на фондови борси, да има бягство от американски дългови книжа, което може по някакъв начин самият финансов пазар да натисне политиците в Конгреса на щатите да вземат решение. Видяхме в Европа кризата как се решаваше, единствено чрез натиск от финансовите пазари. Не бих казал, че Меркел имаше водеща роля за справяне на кризата, просто финансовите пазари принуждаваха Меркел и останалите лидери в Европа да действат по точно определен път. По същия начин се смятам, че може да се стигне и в щатите финансовите пазари, чрез натиск от финансовите пазари, да осъзнае, да отрези политиците в Конгреса и в Сената.
За сега ще обаче затишие, като че ли дава повод за продължаване на политическите битки в щатите с непредизвестен край. Дано да отрезви политиците, натиска от финансовия сектор и те да вземат правилните решения. Много благодаря за този разговор. Чухме анализа на Явор Римски за финансовите проблеми на Съединените щати, които дават отражение и върху глобалната икономика.